Босково 406 купе, Евлин Петров, Емо Скорпиона. И сега най-атрактивната дисциплина, за първи път провеждана на автомобилен събор. Нека тук заповяда краля на автороделото Цецо 407. С неговата невероятна лада. Аплодисменти за краля. И сега наградите за специална благодарност за труда, който положиха няколко човека за организацията на това невероятно събитие. Искам да поканя Пепино. Следващия, който трябва да се яви тук, е господин Иван Бакърджиев. Той предложи невероятната атракция автородел, с което нашия събор стана уникален в това отношение. Само да кажа, тази награда значи много за мен, единствено ако всички вие ми кажете, че днес се забавляваме много. Благодаря специално на Жоро и на Peugeot Club България, че за трети път предпочитат картинг писта Хасково за националния Peugeot събор. Надявам се и занапред да имаме много близки контакти. Следващия път ви обещавам още по-голяма атракция. И искам да изкажа извинения от страна на Крум Дончев, който праща специални поздрави на всички приятели на Peugeot. Имаше желание да дойде след ралито. Остана втори днес на Рали Хеброс. Така че на здраве от него. Следващия положил усилия и заслужаващ такава награда е Пит, който се раздаде днеска и участваше в организацията на не 1, и 2, и 3, и 4, и 5, и 6. И стана втори на роделото. Стана втори на роделото, разбира се. С този прословут Ford Mondeo комби. С пука на задна лява гума. И без врата на багажника. Така, има още един, който заслужава купа тази вечер. Който седи така леко вдясно от мене и се занимава с един компютър. И често казано, този човек го познавам от не знам от колко време. И на първия събор бяхме заедно, и на втория събор бяхме заедно. И имаме невероятни спомени с него. Много се радваме тези, които го познават, че са с нас тази вечер.
поздравя и представителите на София Франс Ауто, които помогнаха невероятно. Предоставиха новите автомобили, новите модели. Тази невероятна 208 GTI, която възражда традицията на Hot Hatch, както се казва. Благодаря за всичко. Искам да кажа само аз няколко думи. Първо да честита този прекрасен юбилей. Да ви пожелая все повече фена, все повече пъжа по улиците. И да ви обещая, че ние винаги ще сме с вас, да ви казвам как. Искам специално да благодаря на колегите ни от съд за едно нещо. Вие направихте нещо невъзможно днес. Не знам дали знаят хората, повечето тук, но днешната 208 GTI, която беше тествана, беше пострадала от едни други тестове. Хората в СФА работиха и до късно, с нощи до късно, за да бъде тя на нашия събор. А днес е официалната премиера на този модел в България. Вместо да стои в София на автосалона, тя беше на нашия събор. Както 2008, което ви благодарим. За принос към организацията на днешния празник искам да поканя Спас. Спасе! И за цялостен принос. Ян, заповядай. Приятна вечер и на здраве! Аз все още имам едно желание към всички вас, да се напълните чашите догоре, да ставим всички заедно. За тези, които продължават да пият, ще ви помоля, да ставим всички заедно, да напълним чаши, да кажем едно на здраве за Peugeot Клуб България, честит 10-ти рожден ден, и нека всички заедно изпеем следващата песен, защото съм сигурен, че всички вие я знаете много добре. Здраве! One more time, ladies and gentlemen. Cheers. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
И нека следващата песен бъде специално за всички вас, защото това е здраве, живи и здрави.